Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днес ми гостуват двама общински съветници от София. Борис Бонев от групата на ППДБ и Спаси София и Антон Хекимян от групата на ГЕРБ СДС. Ще говорим за страстите в малкия парламент. Същите ли са или са по-големи от страстите в големия парламент? Ще говорим още за бюджет, ремонти и отчети. Сега казвам здравейте и добре дошли, господин Бонев. Здравейте, много ми е приятно. По-големи или по-малки са страстите в малкия парламент, отколкото в големия? Тази седмица наблюдавахме повече сякаш големия парламент. Може би разликата е, че нашите страсти са по същество. Опитваме се да решаваме проблеми. Икономическото мнозинство в Общинския съвет много често ни пречи, защото си пази интереса на свързаните с тях фирми. Докато виждаме, че в Народното събрание продължават ни доста елементарни политически сблъсъци, очевидно бутащи държавата ни към 8 избори, което би било пагубно за нея. Така че се надявам, че скоро ще има решение и там. И мога да си позволя да направя оценката, че една от причините да има такова нестабилност на национално ниво е, че нещо елементарно като това да имаш предизборна програма, предизборни обещания и след това да ги спазваш, много отдавна се е превърнало просто в някакъв пиар трик, за който всички забравят в момента, в който изборите минат. А пък може би би било цялата политическа класа и въобще политика в България би била доста по-конструктивна, ако предизборните програми бъдат основата и на разговори, на преговори и на управление след това. Добре, да минем към София. По-истински ли е Васил Терзиев от кмета Йорданка Фандъкова по-рано? Вижте, госпожа Фандъкова, при цялото ми уважение към нея, мога да й поставя оценка абсолютно провален кмет. Защото тя имаше 20 години, в които изключително комфортно и с правителство, и с мнозинство в Общинския съвет можеше да направи всички онези реформи, промени в нашия град, така че той не да просто да настигне своите европейски конкуренти, а защо не и да ги затмине, тъй като потенциала го има. Вместо това обаче, ножицата между София и, например, Прага, Варшава, Будапеща, Загреб не спря да се разтваря в тези 20 години управление на ГЕРБ. Добре, Васил Терзиев, по-истински ли е? Питам ви, защото с тази песен той започна отчета си. Песента на Азис и Глория. Не сме безгрешни, но сме истински. И той е преценил по този начин да започна отчета си. Аз може би нямаше да започна с поп-фолк песен. Вие с коя песен ще се започне? Нямаше да започна с песен. Ние не започнахме с песен. Ние започнахме с оценка, че можехме много по-добре да се справим. Може и много повече. Вие започнахте направо с ултиматум към кмета. Не. Нищо подобно. Ние ултиматуми не сме поставили, защото няма как да е ултиматум спазването на предизборни обещания и на подписано коалиционно споразумение, под което всеки си е сложил подписа напълно доброволно. По-скоро ние поставихме нашите 5 критерия за успешността на нашия мандат. Според нас тази успешност ще зависи от втората му година. Защото е нормално през първата година да поставиш основите, да се сблъскаш с най-големите предизвикателства и да се подготвиш вече за истинското управление. Втората година обаче е времето разделно, защото тогава ще си проличи дали уроците са научени, дали опита е натрупан и дали има политическа смелост за големите реформи, от които София има нужда. Тя определено има нужда. И за да се върна на първия ви въпрос, аз никога не бих си позволил да сравнявам Йорданка Фандъкова и Васил Терзиев, просто защото тяхното и минало и настояще е много различно. Пак казвам, оценката ми за Йорданка Фандъкова е за провален кмет. Оценката за Васил Терзиев ще я разберем след изтичането поне на един мандат. Аз ви попитах, защото хората сравняват как се е променил техния живот, какво се е случило в града. И тогава казват, единият е по-добър, единият не. Да казваш, че ние сме истински, пък другите не са истински. Просто ми се стори странно сравнението, но това е взето от една песен, разбира се. По-скоро, може би тук идеята е, че всеки допуска грешки, но важното е, че сме откровени, че си казваме нещата такива, да, каквито са и можем да си поставим една обективна самооценка. Поне ние от Спаси София такъв тертип на комуникация използваме и затова не казахме, справихме се чудесно, няма никакви проблеми, не допуснахме никакви грешки, номер едно сме. Напротив, казахме, можехме много повече, хората заслужават много повече и обещавахме много повече, така че и ние доста сериозно си посипваме главата с пепел и много се надявам енергията на общинските съветници от Спаси София да прелее в всички останали до 61 броя общински съветници в Общинския съвет, в администрацията, защото всички имат интерес, дори ГЕРБ имат интерес София да се развива и софиянци да живеят по-добре тук. Добре, много бързо да минем през вашите маркери. Да започнем с главния архитект. Главният архитект е основен маркер, защото какво през застрояването е основен проблем на софиянци. Че ще се промъкне кандидатура, която не е подходяща? Абсолютно това ни притеснява и
отварям една скоба. Знам, че след мен ще гостува Антон Хекимян. Просто моля зрителите да обърнат внимание на това, че там всичко е опорки и клишета с цел да се създаде заглавие. Той ще ви обясни как спора ми с Васил Терзиев е за пари, не сме си били разпределили пари или не сме си били разпределили власт, или че Спаси София имала кандидат за главен архитект и искаме да си го наместиме там. Абсолютни лъжи и глупости. Кандидат? Нямаме кандидат, нямате. Никога не сме имали. Но не харесвате сегашния временно изпълняващ. Защо? Тук не става въпрос за харесване или не. Госпожа Панайотова не ни беше представена нито на Спаси София, нито на Продължаваме промяната, нито на Демократична България. Ние разбрахме, че тя е назначена за временно изпълняващ длъжността от медиите, което смятаме, че е некоректно. И очаквам за напред подобен тип назначения да няма. Това е моето очакване към кмета Терзиев. Най-малкото, защото като политически партии, които в коалиционно споразумение с него сме го подкрепили и заедно сме се явили на избори, нашето очакване и настояване ние да участваме в създаването на политиките, а не просто да бъдем информирани постфактум за тях. Сега, маркерите за успех. Честен конкурс за главен архитект с ясен превес на общественият интерес пред частния корпоративен строителен такъв. Да, ние имаме съмнение, че е възможно в рамките на комисията и на процеса, процедурата, да се промъкне по-силно лоби на строителния бранш, който, чийто интерес, чисто икономически, е повече да се строи в София. Нашият е точно обратното, по-малко да се строи в София. Вторият ни маркер за успех, това е предстоящото сключване на договори за почистване. Говорим за над 1 милиард лева за 4 години. До години изтичат концесиите. Точно така. И за нас е изключително важно да знаем какви са тези критерии, които са заложени в новите договори, дали ще има строг контрол, дали ще има санкции, дали всъщност София ще се почиства по-добре, а не едни армии хора. Видяхте ли програмата, отчета и програмата и визията на кмета? Колко много неща предвижда, включително някаква система за 1,5 милиона, която ще следи всеки камион с отпадъци, къде отива, как се нормално, движи. Как... Нормално е, защото те в момента имат GPS системи, те в момента имат GPS системи, но сигурност може да бъде оптимизирано всичко това и съответно разходите да паднат. Но тези договори за нас са ключов елемент, защото те ще покажат дали има воля за борба с истинската мафия, онази с прякорите. В рамките на този процес за нас е и важно част от общинските дейности, типичните общински дейности, като например поставянето на пътна маркировка, ремонт на пътните платна, поставяне на знаци, да се върнат обратно в общински ръце. И затова Спаси София е подготвила доклад за създаването на общинско предприятие Софийски улици, с което всъщност тази дейност да бъде взета обратно в общински ръце. Третият репер е да има истинска ревизия на управлението на ГЕРБ. Много неща открихме, които те са ни завещали, но не успяхме да ги комуникираме достатъчно добре, и да подадем сигнали. За бюджета, защото и това е най-гоще. Само още последните два репера на практика. Това е бюджета за 25-та година. Да. Там за нас е важно приоритетите на Спаси София да бъдат отразени. А те са много елементарни и мисля, че всеки един софиянец ще може да се свърже с тях и да ги разпознае. Паркинги, паркове, инвестиции в кварталите и транспортна инфраструктура. Улици, булеварди. Смятаме, че без това няма как да минем. Ключово е. Но за да се случи тези всичките неща качествено и да има много паркинги, качествени строежи, идва и момента на петия маркер, а именно структурата на Столична община. Очакваме да се внесе нова структура, която да отразява и коалиционното ни споразумение, и общите виждания, които сме разписвали и обсъждали предварително, така че да има много по-ефективно управление на структурата на общината. Това са петте маркера. Това не са ултиматуми, това са маркери за успех на мандата и другото... Разбрах ви. Добре, кажете, защо не беше прият актуализирания бюджет на Столична община вчера? Кога ще бъде прият? Чухте Ваня Григорова какво каза. Каза, от 5 милиона заложени в капиталови разходи за здравеопазване, 3 милиона отиват някъде. Това ли ви е актуализацията и реформата? Актуализацията не беше гласувана въобще, тъй като беше отложена още на комисии. За 28 ноември ще бъде гласувана, надявам се. Вижте, заместник-кмета по финансите изработи от тази актуализация. Разбира се, тя до някаква степен е координирана и с политическите партии от Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, но вярвам, че бихме могли в този период до 28-ми да намерим още възможности за финансиране и да включим и други обекти. Уловката е, че тези пари трябва да бъдат разплатени до 20 декември, когато приключва
приключва финансовата година, т.е. ние нямаме много време. Лошото е, и тук правя отново паралел за влиянието и важността, която националната политика има върху Столична община. Тази актуализация трябваше да бъде направена още юли месец. Тогава обаче, при разговорите, които проведохме и с ГЕРБ, и с БСП, и с другите партии, ясно ни беше казано, дори най-добрата актуализация да предложите, няма как да я подкрепим, защото се намираме в предизборна обстановка. Тези избори, непрекъснати на национално ниво, освен че водят до физическото спиране на работата на Общинския съвет, защото половината ми колеги се юрват да правят кампания. Обаче, защо се вземат пари от здравеопазване и отиват за започване на други дупки? Може би към градския транспорт. Ами, там също. Да кажем, може би, защото каза, не са успели да ги изхарчат за тази една година. Разбира се, аз никога не съм бил привърженик от сфери като здравеопазване, образование и градски транспорт да се взимат пари, защото те винаги са тежко недофинансирани. И в крайна сметка, не би следвало от здравето на хората, ние да се така да се правим неевтини с здравето на хората. Така че сигурен съм, че тези 5 милиона биха могли да бъдат отново върнати в бюджета и тази корекция конкретно на актуализацията да не се случи, но пък други възможности ние сме открили, нашият екип, така че мисля, че ще можем да постигнем едно споразумение между всички партии, че тази актуализация е нужна, добра и трябва да бъде приета. Господин Бонев, какво се случва с градския транспорт? Кажете, каква е ситуацията? Има рекорден брой пътници, това аз да кажа. Искам да ви кажа, че по линията, по която аз пътувам, се влоши качеството. Коя е линията? 310. Новите автобуси бяха заменени с едни стари жълти автобуси, които много често се развалят, пропускат. Какво се случи? Защо? Имам добра новина конкретно за вас, макар и доста линии на градския транспорт. Да, но добър пример, защото всъщност по линия 310 предвиждаме да бъде пуснат и тролейбуси. Затова още с актуализацията сега сме предложили да се отпуснат средства за изграждането на 4 км ново тролейбусно трасе в Люлин, което всъщност ще позволи тази линия изцяло да бъде заменена с тролейбуси. И междувременно вече е пусната обществената поръчка за закупуването на 80 нови тролейбуса, като част от най-мащабната програма за модернизация на градския транспорт в историята на София, която именно беше изработена по инициатива на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, подкрепена от кмета Терзиев за над 1 милиард лева. Тя беше гласувана от целият общински съвет и вече бяха пуснати търгове за покупка на нови трамваи, на нови тролейбуси, предстои, разбира се, и на нови автобуси, пак казвам, за над 1 милиард лева. Така че имаме рекорден брой пътници, рекордна програма за обновяване на градския транспорт и мога да ви гарантирам рекорден брой подобрения на разписанията, нови линии, които се пускат. Вчера в заседанието на Общинския съвет гласувахме за откриването на нова линия 220, която да е рингова линия по булевард Тодор Каблешков и всъщност да е по трасето на бъдещия рингов трамвай на града, където по информация на експертите близо 60 000 души дневно биха го ползвали. Това са онези южни части на София, които са презастроени, където липсва градски транспорт. И понеже темата за задръстванията, виждам, че и кадъра в момента на сплит екрана е с задръстване от София. Голяма тема за София, нямаме време да обсъдим, но ще кажа следното нещо. Задръстването не го прави градския транспорт. Градският транспорт е единственото смислено, високо капацитетно решение, за да няма толкова много автомобили и задръствания. Затова той трябва да бъде приоритизиран на всяка цена, с бус ленти, с трамвайни ограничители, да има нови превозни средства, нови линии, много по-начесто. Аз се надявам, че мерките, които предприехме за подобряване на качеството на работната среда, бонусна система, повишаване на заплатите много по-голямо от инфлацията, общежития, които ще бъдат изградени, туалетни, система за набиране на шофьори и рекламна кампания, ще доведат и до намаляване на недостига на шофьори, така че всъщност цялостно системата да бъде подобрена. Не остана време, времето не изтече. Буквално една минута, кажете, за детските градини. Днес една колежка каза, че едно място се освободило, нейното дете кандидатства с още 22 други деца. Само ще кажа във връзка и с разговора, който предстои. 2012 година Фандъкова обещаваше, че до 3 години ще има място за всяко дете в детските градини, така че ще призова господин Хекимян да не се опитва на наследените ни проблеми, да ни вменява вина, че защо не сме ги решили за една година, а те 20 години не успяха. И въпреки това, детски градини в момента ударно се строят и по плана за възстановяване и развитие има започнато проектиране и изграждане. Мисля, че са над 40 сгради в момента в цяла София. Говоря с районните кметове непрекъснато. Една от основните им теми е проектиране на нови детски градини, защото без проекти няма как и да се строят тези детски градини. Не мога да се ангажирам с срок кога изцяло ще бъде решен проблема с недостига, но много се надявам в края на този мандат това определено да не е водещата тема на всички родители, а и не само в София. Добре, много ви благодаря за този разговор. Ще ви очаквам отново. С удоволствие. Останете с нас и след рекламите. Тук идва Антон Хекимян.
Здравейте, тук е Антон Хекимян от групата на ГЕРБ СДС в Общински съвет София. Добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Господин Хекимян, много мелодични станаха отношенията ви с ППДБ и Спаси София. Вие отговорихте на кмета Терзиев с песента «Вие сте безнадежден случай». Защо пък да са безнадежден случай? Изцяло безнадежен случай. Направиха добри неща, някои добри неща в София. Аз не се сещам за много добри неща и съм си подготвил доста по темите, свързани с София, защото София наистина заслужава нашето сериозно отношение, отговорно отношение. София, столичната община и софиянци. Ще ви кажа защо. Защото докато слушах допреди малко вашият гост Борис Бонев, си дадох сметка, че и Васил Терзиев, и Борис Бонев са крадци на време. Те крадат от времето на София. Борис Бонев се държеше все едно 2023 година е в предизборна кампания. Все едно не са спечелили изборите, не участват в управлението. Все едно не са заедно с Васил Терзиев и не управляват заедно. Аз предполагам, че сигурно не си спазват клаузите в предбрачния договор. Могат да се обърнат към юрисконсулт, който да ги посъветва за това кой кого може да съди. Семейен консултант не съм сигурен, че ще им помогне. Но тези скетчове, които разиграват, са обидни за абсолютно всички нас. Столичани. Това са скетчове. Те все ще се разберат за парите, за които той предупреди, че ще говоря. Надявам се да остане време, за да кажа защо става въпрос наистина за много пари, които те явно не могат да си разделят. Нека да започнем с това. Защо става въпрос за много пари? Искам да ви кажа, че не може на първата година от управлението, когато Васил Терзиев е обяснявал по време на предизборната кампания, че работи с 250 експерти, с огромен екип, който разработва програмата за управление на София, а Борис Бонев на всяко свое изказване казва, че от 15 години се занимава с темите, свързани с София, те на първата година от своето управление да не могат да отчетат едно нещо, което са свършили. А единственото, което направиха, след като замазаха провала си за тази една година, защото Васил Терзиев проваля града, а Борис Бонев се опитва с малки кукички да се откачи от него и тихо да се отстрани, за да не са в един кадър. Те дори на пресконференция не се появиха заедно и се спретват номера, ритат се по кокълчетата под масата, а сега открито се говорят и се извиват ръцете през медиите. Тези хора обявяват, че ще ли да правят 3 януари неучебен ден. Бога ми, в София има толкова много казуси за решаване, толкова много проблеми, които те твърдят, че са останали. Защо не решават тях? Защо не се похвалят, че са решили един от тези гигантски проблеми, с които е останала София? Тази 3 януари е разбира просто се в помощ, хубав може би, пиар на родителите, да, защото един само работен ден. Ние не го отричаме. Много хубава идея. Какво направиха за една година? Борис Бонев каза ли едно нещо, което са направили? По-зеленен, а ние ходим ли? Предполагам, че господин кмета, който слиза от Поршето си, се качва в кабинета и обратно след това, не вижда препълнените кофи с буклук. Ние живеем в малко времената от преди 89-та година, когато партията майка обясняваше, че петилетката и плановете са преизпълнени и че магазините са пълни, хората не виждаха това и не го усещаха. Сега наследниците на партията майка обясняват, че София е чиста. Ако ти повториш всеки ден, че София е чиста, сигурно сам себе си можеш да убедиш, но мен лично пред блока не можеш да ме убедиш, че контейнерите са ми изхвърлени, както и всичките хора, които изпращат сигнали до нас за това, че София е мръсна. Да, пред входа на столичната община няма контейнер, който да се препълни, удобно явно са го отстранили. Но искам да ви кажа, че много от обещанията, които чухме от Васил Терзиев, не се сбъднаха. И те не са се сбъднали. Има доста неща, които са написани. Той самия каза, аз се изненадах, когато писахме отчета. Колко много неща сме направили? Може ли да повторите нещо от този отчет? Нещо, което наистина е променило живота на хората в София? Защото аз не мога. И мисля, че хората също не го усещат. Хората усещат обаче, че София е променена и е много по-задръстена. София е променена и е много по-мръсна. И да, Васил Терзиев се проваля като кмет. И да, Борис Бонев се опитва бавно да се откачи от това управление. Ще ви кажа какво не направиха. Защото те излъгаха, освен че крадат времето на София, те излъгаха, че са отворили 1000 места в детските градини. Хиляда места, това ще да ви прочета. 5 нови детски градини открити. Виждам, че Борис Бонев не разнася плакати по студията. Аз ще ви покажа този предизборен плакат, който ни заливаше от всеки ъгъл миналата година. Детска градина за всяко дете. По проекти на госпожа Фандъкова, на ГЕРБ, в столичната община, са оставени детски градини, които да се построят тази година, защото да, проблем има и той поетапно е решаван. Само че сега мога да ви кажа, че ще предстои истинска криза с местата в детските градини и в яслите. Защо? Защото за една година те не успяха да построят дори проектите, които са им завещани. Те нямаха нито един нов проект. Нула нови проекти за детски градини. Нула.
в бюджет 2024. Тоест, имаха тези да построят... детски градини са оставени от ГЕРБ и те просто са ги открили. Те са много повече. Те са много повече, не са пет. Аз нося документите тук, които да се покажат. Това са строителството на детските градини към месец юли. Тук е и разбивката по места, които са необходими, защото да, може да построиш детска градина в район, който не се нуждае, но има райони, които наистина изпитват огромна нужда. А тук е нашата проверка, която сме направили с колегите от местните структури. Детска градина по детска градина. Ще ви ги оставя след това да се запознаете. Да, предстои криза с детските градини, ще ви кажа защо. По проекти на ГЕРБ трябваше да бъдат открити 1400 места в детските градини, включително с яслени групи. Това го обеща и Васил Терзиев при гръмкото си представяне на бюджета за тази година, което беше уж някаква страхотна новина, че е било обсъждано обществено, което се прави всъщност всяка година. Те до този момент са открили не повече от 800 места в детските градини и едва две яслени групи. По наша информация, защото общината работи изключително непрозрачно. Е, кажете ми, с тези темпове, при липсващи 10 000 места за деца и при открити едва 800 за една година, но оставени като проекти от ГЕРБ 1400, кога ще бъде решен този проблем? Лъжат. И се опитват с мантри и се опитват с заклинания да кажат: София е чиста. Ако повторят 1000 пъти, че има места за деца в детските градини, това няма да реши проблема на хората. Да, но и ГЕРБ дълги години не можеха да осигурят детска градина за всяко дете. Да, но имаха програма. И имаме програма, която трябваше да се изпълни и се изпълняваше година по година. Те също пише, че ще строят от тук нататък и ще... Вие нали разбирате, че една четвърт от мандата мина и че сега Борис Бонев обяснява, че не първата, а втората година била много важна и че трябвало да излети самолета, пък не може ли да го вдигнат, пък гориво няма ли или какво. Виждате ли, големият проблем е следният. Те си говорят вече през медиите. Те явно не си говорят, явно има някакъв проблем. И този проблем определено намирисва на много големи суми пари. Не може Борис Бонев да разбира и да си признава, че е разбрал от медиите и от Фейсбук публикации, най-вероятно моята, че ще се смени главният архитект, че всъщност е сменен архитект Здравков с Богдана Панайотова. Това прилича ли ви на нормално отношение между партньори във властта? А всичките разрешителни, които трябва да, и които Богдана Панайотова сега разписва, всичките фирми, всичките пари, над 1 милиард. Самия Борис Бонев говори за милиарди. Над 1 милиард говори той за почистващите фирми, че трябва да се съгласуват явно с него. Той говори за много пари, свързани с обществени поръчки по тяхната програма, с която уж щяха да решават и да изпълняват предизборните си обещания. Ще ви кажа нещо много важно. В бюджета на София за актуализацията е паднал прословутия паркинг в Сливница, в метростанция Сливница. Защо? Защо не го строят? 2,5 милиона пренасочени пари. Къде отиват сега те? Сега започваме да говорим за проекто, за актуализациите за бюджета за година. Кажете само, виждате ли нередности в работата на главния архитект, временно изпълняващия длъжността Панайотова? За съжаление, виждам пълна некомпетентност. Тази жена идва по комисии, питаме конкретни въпроси и тя не може да отговори на тези въпроси. Включително е свършила нещо, което не трябва да прави. Не знам защо. Надявам се да е поради некомпетентност, а не заради някакви други връзки, защото колегата Ваня Тагарева ще внесе сигнал в прокуратурата, може би вече е и внесен днес, срещу Богдана Панайотова, заради действия, които застрашават 5000 души в район Панчарево да нямат канализация. Какво се е случило? Отписала един от имотите, който е изключително важен, на него трябва да бъде разположена помпена станция. Даваме Богдана Панайотова на прокуратурата. Това е новина, която излезе преди няколко дни. Тази жена не може да се справи, съжалявам. Не знам на кого е приятелка, не знам на кого е близка, но това е поредното несериозно отношение към София. И наистина несериозно, инфантилно е ти да си в управлението и да казваш: някой друг ми пречи, една година по-късно. Не може с комсомолския плам остана в предизборната кампания 2023 година. Защо беше блокирана актуализацията на бюджета и какво ще се случи, ако тя не мине? Първо, актуализацията на бюджета е безвъзвратно закъсняла. Актуализация на бюджета трябваше да се направи още септември месец, преди изборите. Не да се оправдават сега за пореден път и с това, че е имало избори, кой от колегите им работил за тях или не. Първо, е изключително закъсняла. Отрязали са пари за социални услуги, отрязани са пари за култура, за читалища, за театър София, за метрото включително са отрязани пари. Тези хора излязоха ли да кажат нещо подобно? Иначе излизат и цитират чалга песни. Много е весело, много е забавно. Добре, не е тези сериозно. Отрязани пари къде отиват? Какви дупки попълват?
тези дупки, които се попълват, най-вероятно и те няма да могат да бъдат попълнени, защото ние не знаем дали тази актуализация изобщо ще мине. Искаме тя да ни бъде представена. Големият проблем, знаете ли какъв е? Липсва комуникация не само на кмета към Борис Бонев, неговият коалиционен партньор в Столичния общински съвет. Липсва комуникация на Васил Терзиев и към останалите групи. Те не уважават политическите сили. Не са ни поканили на една среща, на която ние да обсъдим актуализацията на бюджета и да кажат: колеги общински съветници, нашите планове са тези. Искаме да прехвърлим пари от това перо към другото перо. Те не го правят, те не комуникират нормално. Смятат всеки го за враг. Те се страхуват от сянката си. Да, Васил Терзиев, Иван Василев, който му е заместник кмет по финансите, доскоро беше и заместник кмет по временно изпълняващ длъжността по строителството, но Васил Терзиев превърна тази позиция в ротационна. Сега е заместник кмета по юридическата част, се занимава със строителството и аз наистина скоро очакваме заместник кмета да го прехвърлят след няколко месеца на заместник кмета по култура и по образование. Не е сериозно, това е един от мащабните ресори в тази община, строителството, и те ще, сметките на общината са пълни, именно защото капиталовата програма не е изпълнена тази година. Искам да видя на края на годината какво ще отчетат от тази капиталова програма. Знаете ли кое е тъжното? Преди една година Васил Терзиев каза следното нещо: София няма нужда от кмет, който да е кукла на конци. За една година Васил Терзиев се превърна в кукла на конци, която бива дърпана от Промяната, от Спаси София и от трета страна, от хората, които са негово задкулисие, които той назначи като негови съветници и експерти на граждански договори в общината. И няма нужда той да обяснява и да се оправдава, защото кога човек говори за хора с прякори, защото никой не го пита за хора с прякори. Питат го дали се е срещал с политици, той казва: не се срещам с хора с прякори. Подсъзнанието е много силно нещо. Тук е много важно да питаме и Борис Бонев, може би екипа на кмета, а и самия Васил Терзиев, срещал ли се с вълка, като говорим за хора с прякори. Кога вълка му обеща, че ще събори сам незаконната постройка на язовир Искър, която и до този момент... Се срещал ли? Ние не знам дали се е срещал, но явно е получил уверението, защото кметът спря заповедта си към общинската фирма, към общинското предприятие, което трябваше да събори тази постройка. Разпрекостена ни една минута. Няма време да говорим за бюджета за до година. Много важна и голяма тема, пак ще говорим. Сметката за чистотата до година се увеличава с 30% на 302 милиона. Обаче казват, че няма да се вдига такса смет. Ще излезе ли сметката? Да не би пак от някъде да се прехвърлят пари? Тя е публикувана. Ще бъде на обществено обсъждане, доколкото знам, до началото на декември. До 6 декември. И най-вероятно на 19 ще е голямата полемика по план сметката за чистотата. Ще излезем с специално становище по нея. Но тъй като казвате, ще излезе ли сметката? Аз много се страхувам, че няма да им излезе сметката, както и икономическата рамка, която е свързана с транспорта. Нали знаете там, че ги предупреждавахме, че няма да им излезе сметката с икономическата рамка, защото те искаха от държавата пари да поеме охраната на метрото. Не им се получи това нещо, защото Асен Василев излъга Васил Терзиев. Нищо, че Васил Терзиев го финансираше доста така мащабно и солидно по време на предизборните кампании на Промяната, излага го и не му даде тези пари. Включително и още от парите няма да бъдат изпълнени по икономическата рамка. Така че най-вероятно това ще се случи и с план сметката за чистотата. И няма нужда Борис Бонев да обяснява, че са направили нещо мащабно. Да, ние го подкрепихме, свързано с наземния подвижен състав на градския транспорт и с тази многомилионна, 1 милиард, доколкото знам, се планира до 2030 година за подновяването на градския транспорт. Да, той се ползва повече, защото почти на 100% бяха подменени и тролеите, и автобусите, и трамваите от управлението на ГЕРБ. И той наистина е удобен и комфортен за дръстването, което мен ми се наложи да мина през Цариградско шосе. Но този доклад, който и ние подкрепихме, е доклад, който беше просто допълнен, беше внесен миналата година през септември, а сега беше допълнен. Така че тези хора се кичат с тенекиени медали. Тенекиени са, защото са на чужди хора. Златният медал на ГЕРБ. Разбрах. Благодаря много за този разговор. И аз благодаря. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.